Здравейте! Сега ще ви покажем как можете да разтоварите сметката за електричество благодарение на облачните услуги. Вероятно си мислите, че електричеството не е толкова голям разход, но можем лесно да ви опровергаем. Типични сървърни конфигурации изразходват между 600 и 1200 вата електроенергия на час, което е средно 900 вата. За 24 часа това са 21,6 кВт, а за една година 7884 кВт. Ако имате 3 сървъра, това са цели 23 652 кВт за електроенергия. Това на практика значи, че през следващата година най-вероятно ще платите над 3000 лева само за ток. Този разход най-вероятно ви се струва неизбежен. Това обаче не е така. Вече има начин да разтоварите фирмената сметка за електричество. С облачните услуги няма да се налага да плащате дори и стотинка за захранване на сървъри. В облака плащате само за услугата, която ползвате. И то за точно толкова, отколкото се нуждаете в момента. Ако използвате облачни услуги, основната ви грижа ще е за какво да изхарчите спестените пари от електроенергия. Може би ще ги използвате за бизнес развитие или маркетинг кампания. Няма да ви даваме повече идеи. Сигурни сме, че ще ги инвестирате разумно. Започнете да пестите на allbuck.bg.